Сега, за зеолита днес ще си говорим с Гергана Иван Митеви. Няма да бъде така нескромно, ако ви представя най-добрите минералотерапевти в България. Действително е така. Първото ви гостуване предизвика нечуван интерес в предаването. Владимир Симович, който аз казвам наистина специално пристигнал от Белград тук за нас, който има много така дългогодишен опит в алтернативната медицина и ще ни разкаже пък своя личен допир до този минерал, въобще откъде и как произлизат нещата. Хайде обаче да видим първо какво представлява минерала и малко вие да ни разкажете действително за неговите чудотворни качества. Ами, това е вид зеолит. Алумус еликат. Това, което говорим за минерала клиноптиолит. Да. Минерал клиноптиолит е вид зеолит, алумус еликат и изобилство от микрокухини, кристалната му решетка, от микрокухини и пори, които са заети с нестабилно закрепени калиеви и натриеви иони, най-вече иони на алкалните елементи. Това му е основа. Нека да кажем за какво точно помага този минерал. Най-вероятно много от нашите зрители са попадали в интернет, в различни форуми, в които се пише за това. Но хайде да обясним. Ами, понеже материята е изключително обемна, аз ще се опитам да кажа много неща с малко думи. Това, което е доказано, научно доказано, говорим за лечебните възможности на минерала, това, което е научно доказано, е, че когато той бъде поставен в течна среда, в случая във вода, едни иони, той отнема едни иони от водата за сметка на отдаването на други иони. Както каза Гергана, иони на калий и натрия. И когато се консумира тази вода, тя, казано с едно изречение, активира ензимната антиоксидантна система на организма. Помага на организма да се справя с токсините. Ако така можем да... също така помага на организма да се освободи от отровите, приети чрез храната. И тук следва едно голямо но. И след ното започват много удивителни знаци. Чакайте, преди да стигнем до удивителните знаци, искам да включим Владимир. Това пък да ни каже за неговия личен наистина досег до тези свойства и качества на зеолита. Какво се е случило при теб? По-скоро с майка ти знам, че е историята. Да. Ами аз вече 7 години се занимавам с алтернативна медицина и имах опит с лечебните качества на зеолит и преди. Ама жалкото, преди година и половина на майка ми намериха карцином на левия дроб, аденокарцином. И след това, нали знаете, едно е бизнес, а друго е когато във вашето семейство се случи нещо такова. Точно така. И почнах и пътувах по света, по различни конгреси и семинари. И Москва, Русия, се запознах с един лекар руснак и лекарка от Румъния, които са направили отлични резултати с онкологически пациенти. Вземах от тях рецептурата, от която... Специална рецепта, в която се включва и синтетичен зеолит. Точно така. Синтетичен зеолит е главната компонента на тази рецептура. Има 7 компоненти, затова се казва 7, нали, тази добавка. Вземах тази рецептура, почнах да давам на майка ми и след операция имаше 3 циклуса химиотерапии и след първия циклус направихме неочаквано добри резултати. И това... Всъщност това е едно подпомагане на лечението, доколкото аз разбирам, също може и за много добра превенция да се използва. Нали? Минералите не лекуват. Минералите не лекуват, те помагат на организма сам да се справи с съответния проблем. И ако организма наистина има някакви сили и енергия, може да се справи. Независимо от проблема, дори от най-страшното. Става въпрос за удивителните. Иван... Удивителните трябва да ги поставим, защото аз вече казах, че преди няколко дни отделих малко време да поштракам с мишката в интернет и наистина бях ужасен. Ние всъщност точно в този момент почти се чухме. Когато аз те звънах по телефона и поканих семейство Митеви да ми гостуват в предаването и че ще правим тази тема за зеолит, той ми каза, хващаш ме в точния момент, просто съм изключително ядосан от това, което се пише. Преди години, през 99-та година, цяла България беше тръгнала към Бели пласт, към находището от зеолит. Цяла България. Имаше хора от Кюстендил, от Силистра и така нататък. Бели пласт преживя тази инвазия, да я нарече. Сега се задава повторна инвазия, още по-страшна. Пращат хората оттам да вземат зеолит, карат ги да го пекат в фурните
и така нататък. Защото действително тук има находища, но това, което ми направи на мен впечатление, че едва ли не по форумите се пише, че може да отидеш с една чантичка, да си вземеш зеолити. Имаме милиарди тонове, но да отидеш да си вземеш с чантичка и да го печеш във фурната подобно баница е самоубийство, истинско самоубийство. Защо? Ето какво ги чака в Бели пласт. Това ги чака хората в Бели пласт. Ето това ги чака. Това. Видимо се виждат тъмните петна от манган. Вижте, обърнете внимание и как на този на пръв поглед няма кой знае какво, обаче тук има един слой тъмен. Това е манган. Жълтите петна, които много добре се виждат, това е струнцианит, може да има и лека радиация. Какво ли може да няма вътре? Може да има олово, може да има и живак, може да има всичко. Не може да вземеш просто от планината хората нямат вина. Човек се хваща за всичко, всеки иска да е здрав, всеки иска и тези около него да са здрави. Но така не се получава. Ние ходим цяло лято ходим из източните Родопи и използваме ето това. И я намерим, я не намерим. Но това на пръв поглед е почти подобно, но разликата е огромна. Дори с просто око разликата е огромна. Да и това, което всъщност си говорихме с вас в предварителния разговор, е, че наистина в някакъв момент е по-добре да се използва синтетичния зеолит, защото действително знаеш, че той е пречистен. В целия свят в момента се преминава към синтетични зеолити, точно заради това, защото колкото и да го печеш, мангана си е манган. Да. Ето го, опечен, смлян. Но какво от това? С всичките отрови вътре. По принцип синтетичният зеолит трябва да се приема, ако трябва да се приема зеолит на прах, той трябва да бъде синтетичен. Но ако трябва да си го слагаме в вода и да ионизираме водата, може да бъде естествен, но вече с конкретни условия. Иначе този клинопчиолит, този, който посочихме, ето този, който отговаря на всички изисквания, термичната обработка с нищо не може да помогне. Нека хората не се лъжат за това, че когато някой им каже, ето този е термично обработен, колкото и да е термично обработен, има много изисквания. И най-важното изискване там е един път термична обработка, втори път микробиологичен анализ, трети път чистота, процентно съдържание, защото това, което държим, което показваме тук, това не е клинопчиолит, това е вулкански туф, а самия минерал се намира вътре. И то е 50-60% от вулканския туф. Максимум 70%. Да, максимум 70%. Най-важното нещо е тайната всъщност, която е това, което прави този минерал уникален. Тайната е в това, което Владо е видял по майка му всъщност, че действително нещата се случват с едно изключително голямо подобрение. Само да включим злати за малко. Интересуват се нашите зрители. Има статии, които казват, че зеолитът е полезен при кожни рани и кожни заболявания. Вярно ли е това? Как се прилага? Ние имаме много голям опит. Вече 15 години. Когато го показахме за първи път в България през 1997 година, всъщност в България бумът на информация се получи през 1999 година след 6-тия конгрес по онкология. Когато ние го показахме през 1997 година, тогава никой не беше чувал от широката публика. Нашия опит го включва като съпътстващ минерал при 63 вида здравословни проблеми. Както при Владо, това, което ти ми казваш, че всъщност ти комбинираш зеолита с други. Зеолит е, както господин каза, главния антиоксидант. Ама от друга страна аз го комбинирам с имуностимулаторите от природа, като е хинацеа, полен, комбинация комплексна Б и С витамини. Значи от една страна правиме детоксикация, от друга страна имуностимулация и това, поне в моя случай, е дало поне тази рецептичка се оказва действително ключ към... А пък минералотерапията ние го комбинираме с други видове минерали за различни проблеми. Комбинация от минерали. Тоест съпътстващ минерал към конкретна комбинация за различни проблеми. И понеже всички се интересуват от антиканцерогенното действие. Това в момента е водеща тема. Като превенция може ли да се взима? Може да се взема. Най-добре така да се взима. Най-добре е преди да дойде страшното. Но в немската минералотерапия, сериозната, говоря научната минералотерапия, се използват златни иони и слага се още един минерал в вода, която е обработена с клинопчиолита и то с годния за това клинопчиолита. Аз все пак не казах кое го прави наистина вълшебен. Това е точно определеното съдържание на силициев диоксид вътре.
Добре, да има ли примерно някаква възможност или вероятност да се попрекали в един момент да стане в повече съдържанието на... Ако отговаря на изискванията, няма, но слага се в вече ионизирана вода се слага един друг минерал, който отделя златни иони във водата. И тази вода вече наистина може да върши... Когато става въпрос за поставяне във вода и ионизиране на водата, не може да се прекали, но когато става въпрос за вътрешен прием, Владимир да каже. По принцип не би трябвало да се използва, аз пак в моя случай се връщам, че когато се взимат химиотерапия, значи през циклуса, когато се взимат цитостатици, не би трябвало по същия ден да се взима зеолит, защото той събира качествата и на токсините, ама също събира качествата и ги свърли из организма и от лекарства. Така че по същото време не би трябвало да се използва, когато се използва и химиотерапия. По време на химиотерапията не е добре да се... значи преди химиотерапия и след химиотерапия. По време не би трябвало да се използва. По време на химиотерапия може да се използва вода ионизирана с кленовит, тъй като тя пък елиминира радиационното облъчване. Всякакво радиационно облъчване в организма. Добре. Ти си работил в клиника, нали, така в Белград, където това се използва като съпътстващо лечение там, нали така? Да, точно така. 7 години имам опит. Жалкото е, ще 90% от пациенти, хора, които идваха, са онкологически пациенти, защото точно така рядко кой го използва като превентива. И това е жалкото, че хора отиват, се фащат за тия алтернативни видови на медицина, само когато има само когато всъщност, както е бил случай при майка ти деца, могат ли да приемат? Могат, но нямат нужда. Просто те нямат токсини в организма. Нали говорихме за превенция пък? За превенция, разбира се, може, да. В Родопите има толкова много чешми, които се ионизират по естествен начин и там хората нямат избор, те просто пият такава вода. От най-малкия до най-големи. Сме анкетирали точно в онези години, 97 година, сме анкетирали много жители, резултатите са чудесни, но всичко сме описали в книгата. И повечето от нещата в интернет, са преписвани от нашата книга и се злоупотребява много с тази се злоупотребява и много хора, които търсят спасението, не знаят на къде да се насочат. Добре, вие казвате, няма зеолит в България, макар че има находище, но не по всяко време. Аз трябва да ви кажа, че в интернет видях една мощна търговия. Продавам за еди каква си цена, пък друг продавал на по-евтино. Щом има търсене, винаги се намира кой да предложи. Щом има търсене. Но тази психоза ще отмине. Въпросът е ние да останем отговорни, добронамерени, точни, прецизни, за да опазим, за да можем да помагаме на хората. Ако знаете колко дистрибутори на различни продукти са ни предлагали, дайте да залеем аптеките, дайте да залеем магазините. Няма. Казваме им няма. Качествен няма. Много малко. Те не могат да повярват. Дайте в огромни количества има за промишлени цели, има за алкализиране на почвата. Да печелим... но не е това, за което ние говорим. Точно така, за ионизиране на вода или пък вече той говори за казваше, моята баба такива пари кучета ги яли. Да. И аз много често съм казвал, те казват, но кой ще види като вземем от там? Казвам, има кой. Има там кой да види. Не може. Когато се научим да бъдем отговорни в България, всичко ще тръгне. Но докато се опитваме да печелим от болката на хората, докато се опитваме да експлоатираме страданието, тъжно ми е да си мисля... Трябва да бъдем много внимателни, действително. И не е хубаво да се взема за чиста монета всичко, което е в виртуалното пространство. Точно така. Част от този разговор целеше точно това, което се пише, нали, да не го приемаме като чиста монета, а и действително да дадем полезна информация на хората. Ето един личен опит, който ни показва, че действително това помага като едно съпътстващо лечение. Много ви благодаря на теб, че дойде специално в предаването. Нашите зрители могат да пишат в Денис отблизо с Мария, нашата фейсбук страница, да задават въпросите си. Редакционният телефон също е на ваше разположение, за да получите обратна връзка с участниците в днешното предаване или други наши консултанти. Сега останете за разговор с специалният ми гост днес, Калин Вальов.